Здравейте на всички от фирмата. Много се радвам, че отново съм при вас. Идвам специално да ви благодаря за добрата съвместна работа, която е 5 години. Толкова станаха. 5 години. Всички вие бяхте абсолютно коректни, абсолютно точни, абсолютно безкомпромисни във всяко едно нещо и ни помагахте в най-трудните моменти. Решавахте ни проблемите, понякога може би малко сме ви досаждали. Не. Но за това искам да ви благодаря и да ви пожелая винаги да бъдете все така искрени и все така ангажирани с проблемите на всички работещи в тази фирма. Благодаря много, да. Благодаря ви сърдечно. И ние ви благодарим, че бяхте наистина част от нашия екип, от нашето сърце. Вие ще си прочетете, когато си отворите картичката. Вие ще оставате част от нашия екип и занапред. Всяко време сте добре дошла. Винаги Това, с удоволствие. че в момента прекратяваме съвместната работа, не означава, че прекратяваме отношения, няма да и че ще ви забравим или нещо подобно. Така че надявам се и занапред да поддържаме все такива добри отношения. С огромно удоволствие. Супер. Да делите това и на ваши колеги или бъдещи кандидати за фирма Ренато, да споделите това, което ни разказахте относно повишението на вашата пенсия. Каква е била тя в самото начало, когато започвате договор с нас, как е нараснала и в момента след тези 5 години работа. Така, значи, първо трябва да ви кажа, че освен че всички осигуровки и заплащания във фирмата винаги са били много точни и на точната дата. Много важно е това, че от 2015 година, когато в Германия влиза закона за минималната работна заплата, фирма Ренато започна да ни осигурява върху реалните доходи, които получаваме. И така съвсем, без да съм абсолютно точна, ще ви кажа, че когато аз се пенсионирах преди 7 години, моята пенсия беше 290 лева. Сега, без последната година, моята пенсия вече нарасна на 430 лева. Това е без последната година. Затова нека всички кандидати или работещи имат пълно доверие във фирма Ренато, защото аз не знам дали в България има по-точна и по-коректна фирма от Ренато. Не правя реклама, това е самата истина, за което съм безкрайно признателна и благодарна на целия колектив. Благодаря ви, Донка. Прекрасни сте. Благодаря. Колегите може да помахат също. Благодарим от сърце, Донка, за миналото ми. Благодарим за съвместната работа. Аз дори не знаех, че напускате, за което искам да съжалявам. Тя напуска, няма да работи повече, да. Но не ни напуска духом. Не означава, че прекратяваме. С удоволствие ще ви посещавам. Благодарим още веднъж.